Това не е си в това. Добре, за кого си? За кого си ги имаш правил? Това си имач. Защото докато отиде... Докато отиде, те ще го набият. Те сота нарочно отиват. Да, естествено. Да се бият с приятели. И какво да става? А ти имаш ли на бана? Той седи по... Седата преди какво свежи. Прекрати матч. Не, 100%. Ама 100%. 100%. Или ще даде по един жълт картон и сигурно. Нека да протестират, все едно, че водим 5-0, нека да протестират, те мислят, че протестират. Ти всички да се разкара, гледай. Веско, в Марица хляб яди, бе. От Карловка свалихме в града, се правиш на мъжите. Щеше още да играеш горе с военни. Ски няма прекрати матч. Куклин беше, манахме от този нервен, винаги го гонат, картони червени. Той дойде като младо момчилата с Карло го свалихме го в Марица в Б група да играе. То няма време, сега ще свърши матч, които ще стират. А Веско има качество, може да играе в футбол. Човек какво сам си направи? Сега е жълти картон. Какво да може да го изгони, да го награбят пептен? Да, червен, бе. А той повтори жълт бачка, на това втори му се пада. Сега и ликът ще изгони. Жълт не е. А на ликът що? Нещо ти ги май нищо. Те тръгнаха да го бият, той му дава картон, бе. Гледай. О, боже. Съдята? Съдята. Ма не е при такова нещо, който го ударил, до живот